проблем, че ние трябва именно от раките и в Мала Азия и в Европа, но Родопите са най-подходящи за това, да търсим произхода на много инструменти, да търсим произхода на много песни, било то воинствени или химни, т.е. молитви към боговете, било то оплаквачески песни. Много са известни оплакваческите песни, но не може да ги чуем. Ние нямаме нотен запис за тях, ние имаме късни записи нотни само за Аполон от Делфи и от Египет папируси, които показват как може би е звучала тази музика. Но ние можем само, и това е красивото в цялата история, да се осланяме на легендата за Орфей, която именно края на второто, значи след Бълчетрънското съкровище и насам е епохата, в която тази култура, устна, за разлика от гръцката, която ще бъде литературна, устна се заражда и се заражда като пеене, като мелодекламация. Епоса се пее, той се да мелодекламира, знанията се внушават чрез песен. Тогава се зараждат първите затворени мъжки общества, така наречените орфически общества, които очевидно изповядват вярата към този бог, който току-що описах. И те са един цар и неговото обкръжение са орфици в този смисъл, че те се стремят да представят този бог на земята. Те се смятат негови синове, тъй като този бог влиза в свещен брак само с великата богиня майка. Той няма други жени. Това е нещо като при перуанските деца на слънцето. Да, имаме надпис. Ние от Рогозенското съкровище, което е около 1000 години по-късно, но носи тая традиция. Котис I, това е 383-359 година преди Христа, най-велики одрийски цар, казва: аз съм чедо и служител на Аполон. Той го казва на гръцки, за да го разберат всички в Тракия и извън Тракия. Но Аполон, аз вече ви казах, това е слънцето. Това е синът на великата богиня майка като слънце, не като огън на алтара, а като слънце в зенита си. Той го казва изрично. Има една велика богиня майка Кибела, тя е някъде към Азия. Но тя е същото там. Това е същото. Само великата, не е толкова далече, в Ригия. В Ригия, на изток от Троя. Да, но Фригия и Тракия са много обвързани културно. Защото над Асеновград има едно светилище, което е на майката богиня Кибела. Да. И тук е... Кибела имаме и тук. Тя има много имена. Тя е Бендида, тя е Котито, тя е Кибела, тя е Хипта. Гръцкото име е Артемида. Даже Херодот го пише Артемида. Но и Хера е била почитана, това е друго име на богинята майка, защото богинята майка е всичко, това е космоса. Тя самозачева сина си, той става слънце огън и след това той трябва да влезе в хиерогамия, свещен брак с нея, за да може света целият да тръгне, да се появи царя. Какво значи цар? Цар значи социална уредба, значи власт. Така е концепирано. Така че мъжките затворени орфически общества са на хората, които носят тая вяра. И те вярват в безсмъртието. Още тогава започва вярата в безсмъртието, при това вяра в безсмъртието не на душата, както е у гърците, а на сомата. Сомата е тяло. Тоест физическото. Думата физическо може би не е много подходяща, но безсмъртието и на тялото, и на душата, тъй като според идеята на орфизъм, на устния орфизъм, тялото и душата са в равновесие. Те не може да бъдат отделно. Това е много успокоително сега за нас. Да, но ако сме орфици, пък ние нямаме време да сме такива. Така че, ето аз първо направих две връзки. Едната е, благодарение на този въпрос, който ми задавахте за Кибела, да кажа, че европейска и малазийска Тракия и малазийска Фригия, това е много мощна държава, с много мощна религия, са културно-исторически свързани. Например, въпросни са бази за пръв път е засвидетелствано в Ригия, като син на Кибела. Тук няма географски трудности. Те са пътували с лодки. Корабоплаването е развито много рано от раките. Много рано, още в края на второто хилядолетие преди Христа. И другата връзка е, че тази вълчетрънска, така да се каже, идея за царя-жрец може да се намери чак в Рогозен, което се датира общо взето в първата половина на 4 век. Някои съдове са по-стари, но това няма значение, тъй като то се трупа. Ясно, че съкровище се трупа. Където Котис казва, аз съм син на
Аз съм син и служител, т.е. и жрец на Бога, на Слънцето, на Аполон. Тоест, континуитетът е много сигурен. Ние го имаме и в друга форма този континуитет. Ние го имаме, тази религия и нейната продължителност, да, в мегалитите. В Родопите ги има много, например. Тези голямокаменните съоръжения. Долмени, Странджа много ги има, Сакар ги има, в източните Родопи. Но не само долмени гробници, но и скални светилища. Момчилградско знаменитото светилище при Татул, то е нещо страховито. Такива ги има в Ригия, точно. Качвате се по едни свещени стъпала, това е свещения път, възлизате на площадката, тя е плоска, естествено, басейна за възлияние кръв или вино, аз предлагам тук кръв да приемем, защото много е хубаво за Родопите кръв, да скачим бика горе или козела, за да го посечем, то се посича с един удар. Така, не става. Царя го прави това. Не, царя го прави. Царя, не местния касапин, нали? Царя трябва да го направи. И тази кръв по улиците, улиите се стича в градта, в пазвата на великата богиня майка, а една сводеста гробница е символичното легло на Бога на Орфей. Тату е това, страхотно е. Това е мегалитната култура, изсечена е в камъка. Има различни видове паметници, но светилищата са много интересни. Това е най-атрактивното, най-привлекателното. Но има и други, които са по-скромни, но много силни. Те са в пазвата на великата богиня майка. Има пейки. Всичко това е изсечено в скалата. Седалки и там имаме възможност слънцето да влезе през отвора. По същия начин да възпроизведе светилището. Така стигаме до Рогозен, това е вече епохата на гробниците. Понеже стават държавните обединения, ясно е, че воинстваните царя слизат от планините и в Пловдивско, нека говорим с днешни имена, в големите наши полета и на север и на юг от Балкана и около Дунава създават тези организации, например, както споменах, Одриската, която вече строи гробници. Но тя пренася тази традиция, както е при Мезек, Малтепе край Хасково, една колосална гробница, или както е Казанлъшката гробница, която е вече много модерна от моя гледна точка, защото е рисувана по гръцки маниер. Живописта е гръцка, независимо дали е тракиец или грък майстор, той е учил гръцки, в Гърция как се рисува, но представя именно тази идея, за която вече няколко пъти говоря, за царя, който е свързан с своята религия, чрез сина на великата богиня майка, и централното, там където той седи и тя е до него, може да се тълкува именно в този смисъл. Така че Сев Трети, който очевидно е строителят на гробницата или в негова чест е тя строена, е носил и през 4 век тази идея.
затова казах модерна, защото културните връзки с целия свят стават много интензивни. Така идва Панагюрското съкровище. Панагюрското съкровище очевидно не е работено тук. То е много, много красиво, много финно, много технически изрядно, а освен това е много, носи много орнаментация, много декорация, която не е местна. То е работено в ламсак, т.е. оттатъка на малазийския бряг на Дарданелите. Ако си спомняте фиалата с негърските глави, например, това е един добър пример, че това царско притежание, смята се, че е на Сев III, възможно, но във всички случаи е царско благо, както казваме ние в превод от старогръцки, е внесено или купено, или ограбено. Рогозенското и Вълшитемското са правени на място, така ли? Рогозен във всички случаи. Да, с изключение на някои съдове, които са правени в южните атилета, в Халкидическия полуостров има атилета, които работят за Тракия, или около Мраморно море. Също, но иначе много съдове, по-голямата са правили тук. А от всички тези съкровища до сега намерени, кое смятате за връх? Връх в смисъл, даже в исторически смисъл? Много труден въпрос. За мен всички имат значение. Аз да се кажа, не мога да живея обяснително от тях, но все пак Рогозен. Все пак Рогозен, защото първото е трупано от края на 5 век преди Христа до 341 година сигурно. А 341 година, защото там стои името на сина на Котис Керсе Блепт. Това значи 200 и няколко години то е събирано, така ли? Едно по едно. Да. Не знам, то е и грабено. То е и грабено, то е купувано. Това си дарове. Надписите показват дарове. Да. Значи самият цар трябва да е получил този дар и да си служи като политически документ с него. Да. Така че Рогозен, в Рогозен има много данни. Да. Не, че е по-хубаво или по-важно, но много данни, наситено е за торевтиката, за тракийското изкуство, за символиката, за орнаментацията. Има страхотни съдове орнаментирани, които са несравними, и надписи. Показват царски живота на царството, как става. Един последен въпрос, професор Фел. Идва едно време, когато пристигат славяните. 5-6 век, по-добре знаете, и се установяват тук, изтиквайки в някаква степен траките, защото има указание, доколкото знам, че поне в планините те са живели известно време съвместно. И вече са успели да възприемат нещо от тях. И сега от цялото това тракийско изкуство, многообразно,
Дали в славяните и оттам вече и тук до наше време би могло да има някакви влияния, които доловими някакви влияния така, от това съжителство между траки и между славяни. Да, този въпрос е много важен и аз го очаквах. Да. За изкуствено не мога да кажа. Изкуство като занаят. Да. Тъй като тракийското изкуство постепенно стихва, така да се изразя, и при една романизирана Тракия от 1, 2, 3, 4, 5, 6 век, всичко това е нашата ера, разбира се, то се загубва в едно провинциално римско изкуство. Обаче тракийското население не е изметено, не е ликвидирано, въпреки че големи маси от него са силно романизирани на север от Балкана и елинизирани от Пловдив на юг в Родопите, където гръцкият език е по-силен. Въпреки това обаче, в равнините, т.е. по селата, това население има съвместен живот с славяните. Това би могло да се проследи по начина, по който са употребявани ранните езически, станали християнски светилища. Може би и погребалните обичаи. Да. Освен това, и тук ще си позволя една нова хипотеза да лансирам, тя не е моя, но аз я намирам за много сполучлива. Славяните също са индоевропейци. Също са, така да се каже, немощна войска, която идва с въоръжена до зъби. Това са хиляди хора, които постепенно смукват целия полуостров, включително до Пелопонес. И те са обаче също индоевропейци и тяхната религия трябва да е близка до старата тракийска. Затова в ранните славянски вярвания, пък и до днес се почитат върхове. Тук за вас има нещо много интересно, господин Хайтов. Персенк има корена си пер. Пер е в корена на Перун. Перун обаче е в корена на името Тракия, което е Перке. А Перке значи скала, а скала значи бог скала, не скала просто камък, а бог скала, или човек, който хвърля камъни, който убива с камъни. Има такъв герой в Илиадата. Това е много стара малоазиатска, хетска дума, тракийска и както виждате, в наука това се казва реиндоевропеизация. Думата е много тежка, не е българска, но когато те са сходни като ментална структура, на архаично равнище, така да се каже, тогава някои стари тракийски реалии могат да бъдат съживени, при това, че обредите си, вярата е близка. Значи това е една следа от това време. Да, това е една сигурна следа. До Перун. До Перун и до Персенк. Следователно има съвместен живот. Аз не говоря за имена на реки. Струма, Места, Марица. Марица е тракийско име. Не е славянско. Марис се казва реката. Градът Девин, доколкото си спомня в едно тълкование на професор Мадева. Дева дава, това е града. Сега, друг е въпросът, че в равнината това бързо изчезва. Естествено, те асимилират всичко, което е по селата, но в планините не е така и изглежда, че в Родопите, а вероятно и в Стара планина, но там за Стара планина нямаме добри изследвания, докато за Родопите имаме. В някои, на централните Родопи и вероятно на западните Родопи, в някои затворени високопланински полета те остават до 10-11 век. Така че континуитет, това е една голяма тема, която първо ще бъде разработена. На 8-я конгрес в София ще я поставим. Благодаря, ще стане 2000 година. Благодаря ви. И аз ви благодаря, че ме приехте във вашия кабинет.